Огромният кръст се намира в местността Язмото, където през 1927 година е построен едноименния параклис, който пази душите на починалите хора. За жителите на горски извор мястото е свято. Именно на това место решиме да издигнем и този кръст, който да пази селото, да пази хората на селото, да ги дарява със здраве и със щастие. Идеята се роди през декември месец с още едно момче, Динко се казва Кръстев, споделиме тая идея, изградиме един инициативен комитет с хора интелигентни и образовани от селото, с които хора подеме една дарителска кампания. Във високия 15 метра кръст има вграден по-малък с височина 5 метра и монтирано LED осветление. Днес отците Димитър и Петър осветиха новата придобивка. Освещава се това кръсто за мен с благотъпност и дух, чрез кръста на светена вода, а в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин! Кръстът струва 15 000 лева, а днес всички дарители получиха своите свидетелства за дарения. Сред тях бе и кметът на Димитровград Иво Димов. Общината ще съдейства за всичко, което е необходимо, за да направим това кътче, едно предпочитано място за жителите и гостите на село Горски извор. Бъдете здрави, това е най-важното. Продължаваме напред. Всяка година на този ден хората от селото се събират тук и раздават курбан за здраве. Всяка година идвате тук? Да. И за какво се молите? За здраве, за късмет, за децата. Това е най-важното. Вие какво се спомните? Как се почиташе в този празник? Еми този празник се почиташе пак и така с курбани, с ядене. И имаше хора. Все вече да поимат младичките. Нека да се включват, да поддържаме за Бога. Сам в Бога е силата. Не сам в парите. За да бъде съхранена вярата, традицията да продължи, жителите на Горски извор искат още да бъде ремонтиран параклиса, да се направи проект за озеленяване и да бъдат поставени маси и столове. Така ще могат да се събират тук и да се молят не само на празника, а по всяко време.